Здравейте, аз съм Антония. Както виждате, това е различно място, на което снимам. Предишните видеа съм ги снимала когато съм била на гости или на ваканция. Днешното видео ще бъде на тема грижа за моята коса, кожа и ногти. Ще започна от косата. Както всяко момиче използва шампуан и балсам. Аз използвам този на L'Oreal от серията на Elseve и този балсам пак на L'Oreal от серията на Elseve. Много съм доволна от тях. Правят моята коса много мека и в същото време много здрав косъм имам. Суша моята коса с този сушуар на Ремингтон. Доволна съм от него. Използвам тази четка на Beauty Mania и този гребен. Не знам на каква марка е. Когато ми е мокра косата, за да умекне и за да я среша по-добре с гребена, за да не ме скуби, използвам това. Не знам, мисля, че е на L'Oreal, не съм сигурна. Ще ви излъжа. Взимам го от моя фризьор. Следващо, грижа за моето лице. Когато, примерно, махам спирала или очна линия от лицето ми или нещо по някои коректори или фончетен, използвам тази мицеларна вода на L'Oreal. Тя е за чувствителна кожа и суха също. Използвам това на Biotrade Acne Out. Доволна съм от него. Много дори. И тези тампони. Не знам на каква марка са. Използвам ето това My Face. То е 3 в 1. Почиства, ексфолира и в същото време е маска. Когато това е моят душ гел, виждали сте го в другите ми клипове, в вечерна рутина на Cocktails. Доволна съм от него. Наистина някои хора казват, че много ми мирише кожата на хубаво. И накрая грижа за моите ногти. Моите ногти не са толкова дълги, но използвам този заздравител 8 в 1 на Евелин. Много съм доволна от него. Много ми харесва. Ето това е за една седмица. Много хора съм чувала, че са доволни от него. И това беше видеото за тази седмица или месец, както го... Не знам кога друг път ще снимам клип. Надявам се видеото да ви е харесало и чао от мен!